Защо избирам България? За да открия морската красота и скритите археологически съкровища на Каварна. За да се радвам на вековните гори и да черпя от самобитността на хората от Странджа. За да разбера посланията от древността в наситения с уникални паметници Кърджали. За да се слея с духа на траките в долината на тракийските царе Казанлък. За да се потопя в седемте състояния на водата на древния дунавски град Силистра. За да постигна истинска хармония с природата в кристалните извори на Сапарева баня. За да почувствам силата на три величествени планини в съхранената природа на Белица. За да се докосна до живописната природа на града на художниците Кюстендил. За да проследя движението на водата и разкрия магията на нейните форми в приказните пещери на Луковит. За да намеря вратата към съхранената природа на Врачанския Балкан и да изкача най-високите му скали. За да вървя по стъпките на древните владетели сред причудливите скали на Белоградчик. За да се насладя на природното изобилие, културното богатство и топлината на земята на Сандански. България. Милион причини. Една дестинация.